Аз не мога да повярвам къде спаднах. Много ми беше приятно. Извинявай, ако има нещо, Дани ще го видя някъде, аз с Дани ще разправям по друг начин, защото той не е сериозен. Нито обучение, нито нищо ще караме. Много ти благодаря за всичко. Извинявай, ако има нещо. Чао. Това не е сериозно. Тръгна си. Защо не ми дава камера? Аз не знам как да... Как ти звънна на камера? Прати ми чатове. Чакай малко, стой, че ще ми батише запис.